Здравейте, казвам се Ралица Чунджиева и съм възпитаник на Великотърновския университет Свети Св. Кирил и Методий. Завършила съм магистър по право, след което завърших и магистър трансфотология с испански език и гръцки език. Отделно имам и придобита квалификация за учител по испански език. Отново завършена тук в нашия университет. От 5 години преподавам в хуманитарна гимназия в Велико Търново, като в началото, когато започнах, определено не ми беше особено лесно, но е нормално, както с всяка нова работа, да срещаме трудности. Нормално е, когато застанеш пред голяма публика, в моя случай клас, да изпитваш притеснение, но с времето свикваш и виждаш, че всъщност учениците са там с цел да научат нещо и именно това е моята мотивация за работата ми, тъй като когато виждаш, че някой полага старание и усилие в това, което преподаваш, те мотивира и теб самия да даваш най-доброто от себе си като преподавател. Радвам се, че избрах именно Великотърновския университет за моето образование, тъй като ми е дал много възможности. Освен знанията, които придобих и дипломите, които ми дават възможност да се развивам не само в България и в чужбина, аз използвах и много програмата Еразъм, обучение, като бях една година по Еразъм в Солунския университет Аристотел, град Солун, Гърция, и половин година учих в Палма де Майорка, Испания. Знанията, които получих от университета, са ми изключително полезни, тъй като ги прилагам и в моята професия в момента. Използвам голяма част от методите, които съм видяла всъщност именно в моите преподаватели, които забелязвам, че на децата също им представляват интерес, като естествено непрекъснато се старая да се усъвършенствам и подобрявам в професията ми. Силно препоръчвам Великотърновския университет, тъй като той е крачка към вашата бъдеща кариера и вярвам силно, че ще получите незаменими знания, безценен опит и разбира се, много приятелства и хубави изживявания.